Няма да казвам, че един комбайнер блъсна комбайната. Малко или много? Ами... За 3000 ремонт има. Ей, сега малко променям настройки, може да ви поприлагва ли. Вдигам си малко настройките. Не, Владимир Паската. Тото е... И да е. Не е пълна, тата и си светите си. Що ската? Другой мошенник. Сега кача още 2-3 клипа. Някой абонира ли са за моя YouTube канал, бе? Аз май се абонирах, бе. Айде да ти кажа, аз тук натискам байна една дюза малка за хапа и там ножи, там месечката щупих. Аха, Малко. угасна зад Бу. В авариен режим съм. Угасна зад Бу. Да. Стана ми веднага ясно. Тя не му запали батъл мускучата е. Генерал е виновен. Че нещо сега да Аз ставам той ще я питам, ще ти стигне ли Буто, ама. не. Това някъде го няма нито вакуума, нито нищо. Аз казах, че той ми си мисля, че при него от интернета. Интернета я по-друго да е. И той Доставчика на интернет понеже и стримва и... да не пуска стримови тогава. Майко мила, кой обърна Той така? крие днеска, бе. Аз не съм му писал. Бявам писал, но щеш да влезе. Сигурно си е легнал. Ба жена му не му дава да играе, бе. Той да не е ти. Това. Мен ми дават да играя. А.
Не може! Абу? Не! Ще ми босна комбайна. Не бесна. Да заредя и аз викаш. А зареждайте, скатавайте се само там. Готов. Ама... Нафта? Да. Зареди ли? Не съм, че да завъртя. Чакай, тук е. Стой. Зарежда. Готов. Тама не за мен ще остане малко нафта. Ще остане аз съм наполовина. Какво се наполовина, нали зареди нафта? Не съм зареждал нафта, благодаря. Видях аз. Не съм зареждал нафта, бе. Изписане. Пак иска да краде. Пак иска да Не съм краде. зареждал нафта, бе. На половината съм, даже малко от половината е. Иначе да се зареждал. Не бе, събързикон, не съм зареждал нафта. Сега. Няма доста се случва тук да се легне. То е ясно. То е ясно. Жената каза. И ние решихме. За тези хейдери има ли още нещо или трябва да ги оставим в фирмата и да си вземем Ами да. старите? Ах. Владимир е на долния край заради нафта, колкото има 500 литра и да вара да я пускам да се зарежда. Ба не ли ако искам? Няма ти да даде тук, нали? Чакай. Добре. Стой. На. Какво направя? Така ще разчест. Чакай, бе, имам още место. И ти имаш, ама от цистерната не. Ама... ти бе, как се старим тогава? Чакай, че събориш бидона. Се бе! Аз гледам да изместа бидона напред и... Ела, аз ще го изместя. Като фадромата ли? Да?
Колко добре бях справил. Идеш си остал до страната на пътя, де че пречи. Професионално. Не е нормално то. Професионално викам. И че не е професионално даже. Що караш през нивите? Има дири! Пазвам ги! Нещо трябва да се спазват такива работи, не може тъй. Ето, да го кръвеличи от таки някой. Кажи, че искаш да си първи, ще те оставя, няма проблем. Май колата те се завари. Мислиш ли? Убеден съм. Не, че по хубав път си карам аз. Да, виждам. Да не кажа, че не съм ти дал път. Точно така. Никога. Ще ви сега котката. Ей, На коя нива отиваме? 114, че не е по-близко. Еба майка ти просто кола да еба. Шефа е виновен. кой би каже, педарас.
сега ще видим и да снима колко ще пусне. На едната е пръскане турена, а другата е само пръскане. В смисъл за трева. Крайчването за сега е оранжево, тъй че не е много.